Здравейте! Аз съм Райан. Добре дошли в каналът ми. Днес ще говорим за един много български празник, а именно Денят на народните будители. Празникът на българския дух и култура. Това е ден на почит към онези велики български личности, които са помогнали за запазването на българския дух, самосъзнание и култура. Нека да се потопиме в историята, значението и ролята на тези будители и това как тяхното дело отеква в днешното общество. Празникът на народните будители се появява официално през началото на 20 век, като първоначално е предложен през 1922 година по инициатива на тогавашният министър на народното просвещение Стоян Омарчевски. След края на Първата световна война, когато българската нация е изправена пред редица трудности, се появява нуждата да се укрепи българският дух, българската вяра и националната идентичност. Официално празникът е утвърден с указ през 1923 година, но постепенно по време на комунистическият режим е забравен. Но през 1992 година празникът е възстановен, за да напомни на българите колко е важно образованието, културата, духът и патриотизма. Кои са българските народни будители? Народните будители са широк спектър от личности. От средновековни книжовници до възрожденски просветители и революционери. Техният принос е не само към литературата или образованието, но и към укрепване на националното самочувствие. Един от тези будители е Паисий Хилендарски, който е автор на История славено-българска. Той е първият, който издава исторически труд за България. Той апелира към българите да пазят своята история и традиции. Друг народен будител е Софроний Врачански. Той е ученик и последовател на Паисий и разпространява неговото дело. Разпространява историческа памет и създава първата ръкописна книга за народна просвета. Други народни будители са Васил Левски и Христо Ботев. Апостолът на свободата и Христо Ботев, революционер и поет. Те съчетават в себе си духа на саможертвата и любовта към родината, потиквайки народа за борба към свобода и независимост. Други значими личности са Георги Раковски, Любен Каравелов и Иван Вазов. Естествено, аз не мога да ви изборя абсолютно всички и нямам това намерение, тъй като тук видеото е като цяло да обърнем внимание на този прекрасен български празник. Значение на будителите за българското възраждане. Българското възраждане е период, в който будителите играят основна роля. Чрез просвета и литература те допринасят за разпространение на българското самосъзнание и желание за свобода и независимост. Възрожденската литература и образование, които будителите развиват, карат народа да погледне с нови очи към своето наследство и да се вдъхнови за борба за свобода. Техният принос в създаването на първите училища, читалища и библиотеки е несравним и служи за основа на националното обединение. Роля на будителите в съвременното общество. Днес, когато живееме в глобализиран свят, са особено важни ценностите, които народните будители са ни завещали. Те ни напомнят за корените ни, за богатството на националната ни култура и най-вече необходимостта да я запазим и продължим. Будителите ни вдъхновяват да ценим своята идентичност, да ценим образованието и културата си, както и да се гордеем с историята си. Това е особено важно за младото поколение, което трябва да продължи традициите ни и да съхрани нашата национална идентичност и да съхрани своето културно наследство. Как празнуваме Деня на народните будители? Денят на народните будители се отбелязва с редица чествания в голяма част от градовете и в някои села в България. В някои училища, читалища, библиотеки и културни институции се организират уроци, спектакли и изложби, посветено на делото на възрожденците. На този ден в много училища е посветен на специални уроци, където учениците се запознават с биографиите и творчеството на видните личности от Възраждането. А пък в доста читалища в страната се организират четения на произведения от и за народните будители. Като заключение, Денят на народните будители е ден за гордост, ден за спомняне и ден за вдъхновение. Той е символ на непоклатимия дух на българите и на силата на знанието, образованието
и културата. И нека сме наясно, че макар че тези будители са живяли преди векове, са оставили ярка следа в нашето съзнание. Техните идеи и ценности са в основата на нашето общество днес. А техният пример трябва да ни потиква не към разединение, а към пълно национално обединение, просвещение и развитие. Към всичко това аз искам да добавя: няма нищо лошо да харесаме и други празници, като Хелоуин. Това не е национално предателство и не виждам нищо лошо в това. Но не е хубаво да забравяме нашите празници, особено като денят на народните будители. За съжаление, това, което виждам в днешното общество, е, че все по-малко хора взимат пример от будителите, дори все по-малко хора знаят будителите. Считам, че в момента е повратен момент за нашата държава България. Ако в момента не се осъзнаем, не започнем да сме единни, да се подкрепяме, не спреме да се делим и да се мразим помежду си и не се обединим в името на една по-хубава държава, един по-добър живот, след време, и то не толкова далече в бъдещето, нещата няма да са добре за нашия народ. Ако видеото ви е харесало, харесайте го, споделете го на ваши приятели и бъдете активни в коментарите. Ако пък сте по-големи ентусиасти, може да отидете в описанието на профила ми тук в канала и да влезете в порталът, където ще намерите линкове на останалите ми социални мрежи и ще ви бъда благодарен да се абонирате. Пак ако сте по-големи ентусиасти и искате да ми помогнете най-накрая да създадем своите късометражни проекти, да си издам книгите и да подобря качеството си на каналите, ще ви бъда благодарен чрез Revolut, PayPal и някоя друга платформа да дарите сума по ваш избор. Уверявам ви, парите ще отидат по предназначение за закупуване на техника и реквизит, както и обучение. Още веднъж ви благодаря, че бяхме заедно. Честит празник! Чао!